Как се започва UGC бизнес през 2025 година? Здравейте, казвам се Галина, радвам се, че сте в моя канал и може би вече знаете физиономията ми от някоя реклама, на която сте ме видяли. В това видео искам да ви разкажа как аз започнах UGC бизнеса си през 2024 година и как вие може да го направите тази година. Това видео е всичко, което ви трябва да знаете. Мисля направо да започваме. Имам други видеа в профила, с които може да гледате за повече информация за мен, но това ще бъде доста образователно и важно. Много съм развълнувана, искам направо да започваме. Какво всъщност е UGC? Може би се чудите как обикновени хора, които не са инфлуенсъри, правят пари от създаване на съдържание в социалните мрежи през днешно време и искам да ви кажа, че това са хора, които създават UGC. Какво означава тази абревиатура? User Generated Content или съдържание създадено от потребители. Това е типът съдържание, който започна да продава най-добре в днешно време, който продава по-добре дори от професионалните рекламни кампании. Това е съдържание, което се създава от обикновени хора, потребители на бранда и главно представлява ревю на техните продукти. Но защо работи толкова добре? То работи толкова добре, защото се свързва директно с аудиторията, хората се препознават в другите обикновени хора, които правят реклама на дадения продукт. Този начин се печели много повече доверие и се генерират много повече продажи. UGC буквално работи като най-добрия вид реклама, именно от уста на уста, но в дигитален вариант. Това съдържание може да се използва както за органичен маркетинг, така и за платен маркетинг в Meta, Google или всякакъв друг тип просто платено съдържание. Този бизнес модел скоро няма да залезе, тъй като продължава да бъде най-добрият тип реклама и продължава да печели доверието на милиони хора по света и да запознава милиони хора по света с нови, изгряващи или вече много известни брандове. И точно така, тук е огромно предимство да не си инфлуенсър, защото инфлуенсърите вече са изгубили доверието на аудиторията. Хората знаят, че те получават пари, за да снимат абсолютно всичко. Техният имидж е доста по-комерциализиран, докато UGC създателите всъщност са хора, които почти никой не познава и които умеят да изглеждат натурално и убедително пред камера. UGC може да идва под няколко форми: видеа, снимки и написани ревюта, като в България много малко хора търсят написаните ревюта, но все повече и повече бизнеси започват да търсят видеа, които те да използват за техните мета кампании, тъй като, както виждате статистиките, UGC видеята работят най-добре за мета кампаниите и затова бизнесите се обръщат главно към тях вече, не толкова към статичните постове или каруселите. Но все пак имаме и UGC фотография. Да, може да създаваме естетични снимки на брандове, както виждате тук на този пример, като това също е една изключително приятна работа и това е един уникален и лесен начин да изкарвате пари, ако вече сте запалени по фотографията. Преди да ви кажа стъпка по стъпка как се изгражда UGC бизнесът, искам да отворя една скоба, че е хубаво, ако искаш да започваш UGC бизнес, всъщност да си готов да застанеш пред камера, както аз правя в момента, и да говориш на аудиторията и да се опиташ да се свързваш с нея чрез видеята си. Има естествено UGC, което е така нареченото Faceless UGC. За този тип съдържание не ти трябва да си показваш лицето, по-скоро само насочваш камерата и снимаш продукта. Това е перфектен вариант, ако наистина не искате да си показвате лицето, но както може би всички знаят, хората купуват от хора, харесват да се свързват емоционално и по какъвто и друг начин да е с други хора. Така че е най-добре, ако умеете да заставате пред камера и да говорите без притеснения и да се отпускате. Но искам да кажа също, че това отпускане пред камера, да можеш да стоиш натурално и да не изглежда всичко супер фалшиво, става с времето, така че не се притеснявайте. Първите видеа или снимки винаги са така доста по-трудни, повече си личи, че сте начинаещ. Когато се занимавате с повече време, хем ви става много по-приятно, ставате много по-добро в това, което правите, брандовете научават за вас, сами искат да се свързват с вас, да работите и всичко се случва по много хубав и автентичен начин. Тоест, искам да кажа, че по време на процеса вие си изграждате автентичност и вие започвате да се отличавате. Така че не се притеснявайте, ако в началото не може да се отличите от всички други. Само искам да погледнем няколко примера за UGC. Мощност, лукс и качество. Запознай се с Dyson Supersonic, най-добрият сешуар на пазара, сега на невероятно достъпна цена от Aura Hair. Това е супер мощен сешуар, който суши косата ти за минути, без увреждане, без прегряване, само за перфектен резултат. Той идва с 5 професионални приставки за всякакви желания и ти дарява максимален контрол за минимално време. Сешуарът е изключително стилен с премиум изработка. Това е истински аксесуар за твоята коса. Пести време,
Грижи се за косата ти и ти дава възможност да се наслаждаваш на професионални резултати у дома. Вземи го сега на топ цена и трансформирай своята рутина. Сега, когато вече имате ясна представа какво означава UGC, нека да видим какво ви трябва. Първа стъпка, какво че трябва да започнеш. Главните програми, с които е хубаво да работят начинаещите UGC създатели, са Canva, CapCut и ChatGPT. С Canva може да обработвате много добре материалите си, които са в снимков формат и най-важното да изградите портфолиото си оттам. Затова казвам, че е хубаво да имате някаква компетентност как се работи с Canva, но има изключително много видеоуроци в YouTube дори как да го направите, така че може да изгледате някои от тях. Canva е изключително лесна за работа програма. Това е общо взето софтуер, пригоден за начинаещи, наистина, според мен. На второ място CapCut. Това е също софтуер, пригоден за начинаещи, според мен, за обработка, тъй като Premiere Pro, After Effects са за напреднали, докато CapCut всичко е изключително простено, случва се изключително бързо и дори аз от време на време, даже доста често използвам CapCut, за да си обработвам видеята, тъй като просто ми спестява страшно много време, наистина. И на последно място ChatGPT. Защо ви трябва ChatGPT? Може би се чудите. Ами ChatGPT пише уникални скриптове за видеа, които не съветвам да използвате едно към едно, но ако нямате идеи какво видео да създадете, може просто да напишете в ChatGPT какво ви трябва, той ще ви даде колкото идеи искате и тези идеи е хубаво да си ги пригодите към нуждите на продукта, който ще рекламирате и да ги направите малко по-така човешки, да не звучат роботизирани, да не звучат като изкуствен интелект, да звучат като вас, като вашата същност. Защото отново казвам, това се цени най-много, автентичността и всъщност човек да бъде естествен пред камера и да не лъже и да не изглежда всичко като една платена реклама. ChatGPT също така има страшно много други ползи и страшно много други варианти, под които може да го ползвате, така че със сигурност, ако все още не използвате ChatGPT, не знам какво правите, запознайте се как работи и започнете да го използвате. Това са програмите. Оборудване. Какво оборудване ще ти трябва? Сега всички хора си мислят, че да започнат да създават какъвто и тип съдържание да е, им трябват професионални камери, страшно скъпи осветления, микрофони, каквото и да е. Не. Това изобщо не е вярно. Аз все още си снимам с телефона, който е iPhone 14 Pro Max. Сега ще си взимам най-новия iPhone, но въпреки това камерите на iPhone-ите също и на Samsung-ите, между другото, камерите на най-новите телефони са перфектни, наистина. Имат страхотно качество, така че абсолютно е ненужно, докато сте в начален стадий, да си купувате, да инвестирате в скъпа камера. Нещо, което обаче за мен е изключително важно и фундаментално да го има всеки един UGC създател, е стойка за телефона или за камерата, където да си поставяте всъщност обектива и да показвате продуктите. Тъй като в много случаи ще ви се налага да държите продукта с ръце, с две ръце, да правите примерно анбоксинг, да говорите пред камера, с ръцете да са ви заети, задължително просто трябва да имате стойка, защото иначе е много трудно да нагласиш къде да снимаш, докато като имаш стойка, буквално можеш да сложиш телефона където иде и да си направиш обстановката хубава, както на теб ти харесва. Има хубави стойки за наистина доста ниски цени. И на последно място, за започване е хубаво да имате добро осветление винаги. Ако нямате добро осветление, ако нямате пари да инвестирате в ринг лампа, софтбокс, каквото и да е, които също са наистина ефтини, но ако все пак не можете да инвестирате в такова нещо, просто снимайте абсолютно всички видеа през деня, не вечерта, както снимам аз, и пред прозорец, за да може светлината да пада директно върху вас, тъй като видеята, които са тъмни и са с лошо качество, съответно изобщо нито ще грабнат окото, нито ще продават добре, така че е хубаво да се съобразяваме с изискванията всъщност на пазара и да се съобразяваме с това, кое колко продава. На последно място, какво ще ти трябва е малко креативност. Но, ако нямаш никаква креативност, не се притеснявай, аз бях по същия начин в началото и бях на ето толкова да се откажа от UGC, защото си мислех, че аз нямам личност, аз нямам креативност. Говорих в предишните си видеа за какво е било психическото ми състояние преди, точно когато започвах, но да, това беше един от проблемите ми. Мислех си, че аз буквално не мога да измислям нищо и просто чаках някой да ми даде някаква идея. Не се притеснявайте, това отминава с времето. Колкото повече съдържание правите, ще видите, че има и дори само няколко типа съдържания, които продават най-добре и които ще искат брандовете да правите. Така че много е лесно. Ако просто нямате идеи и нямате креативност, тук ви изписвам няколко вида съдържания, които винаги ще продават много добре, които брандовете винаги ще искат от вас и които винаги може да направите без каквато и да е креативност, наистина.
Трета стъпка е да имате някакви базови умения в CapCut и в Canva или в софтуерите, с които сте си избрали да работите. Аз започнах с UGC, след като влязох в една академия за видеообработка, не за UGC, просто за видеообработка, научих се как да използвам софтуерите и когато започнах да пиша на различни бизнеси да работим заедно, всъщност всичко ми се обърна към UGC, така че се насочих към това, но вече имах знания как се работи с тези софтуери. Не казвам, че вие трябва да купувате скъпи курсове или каквото и да е, за да видите как се работи с CapCut и с който и да е друг софтуер и искате да ползвате. В YouTube, в Instagram, навсякъде има страшно много информация, страшно много хакове, които може да използвате в CapCut и които може да научите много лесно. Искам да кажа, че първото ми видео, което правих, ми отне над 4 часа да обработя, а сега ги обработвам за 30 минути. Така че с практиката всичко се подобрява и минава на много по-високо ниво. В началото, като ви е трудно, моля ви, не се отказвайте. И вече на четвърто място, когато знаете базовите неща в Canva, в CapCut, може да започнете да си изграждате портфолиото. Ама как да си изградя портфолио, ако аз не съм работил с никой? Ами, изключително лесно, точно за това обичам UGC индустрията. За да си изградиш UGC портфолио. Отиваш вкъщи и си намираш 10 продукта, които използваш и които харесваш или които не използваш без никакво значение. Може да са книги, може да си вземеш таблета, може да си вземеш крема за ръце, може да си вземеш душгела, може да си вземеш пинсетата, може да си вземеш тениската, каквото и да е. И започваш да правиш кадри в твой стил, които ти харесват на дадения продукт. Какво ще направиш с тези кадри е всъщност, преди да започнеш да ги правиш, ще измислиш какъв тип видео ти може да създадеш за дадения продукт, което да е рекламно и продажбен. Как да го направиш това? Ами, ето това е любимата ми структура за създаване на UGC видеа, която винаги работи и която ги докарва много добри резултати. Нека сега да минем през нея. Та да кажем, избрал си да вземеш крем за ръце. Този крем за ръце е направен за изключително суха кожа, за ръце, които се белят, за ръце, които създават дискомфорт и за ръце, които имат нужда от много хидратация. Съответно, това е хидратиращ крем за напукани длани, примерно. Всяко видео трябва да започва с кукичка, като кукичката трябва да е нещо, което хваща вниманието още в първите 1-2 секунди на видеото, за да може да задържа това внимание, защото ако кукичката ви не е хубава, съответно не задържа вниманието, хората не остават да гледат видеото ви, буквално няма никакъв смисъл от него. Така че се фокусирайте наистина върху кукичката. Кукичката може да бъде: този крем промени живота ми, имаш ли сухи ръце? Това ще помогне на сухите ти ръце. Всякакъв тип изречения, казани динамично, които да накарат човека, който има дадения проблем, да остане във видеото, всъщност да види за какво става въпрос. След кукичката, структурата не е задължително да се следва както е така поред, като на второ място аз съм сложила проблем и неговото решение. След като си казал кукичката, казваш проблема, който този крем решава в случая. Ако имаш сухи и напукани ръце, които ти пречат да водиш пълноценен начин на живот и постоянно те притесняват и те болят и те се ръбят през деня, този крем е решението. Имаш ясно представен проблем и сега ще трябва да обясним всъщност как този проблем може да бъде решен. Кремът за ръце на еди кой си бранд е направен с бадемово масло, което омекотява кожата и дава дълбока хидратация. Това ни беше представянето на решението. Вече сме минали през двата главни компонента. Всъщност този компонент с решението на даден проблем за мен е изключително важен, тъй като ние, като UGC създатели, се свързваме с аудиторията точно чрез определен проблем и се представяме все едно ние имаме този проблем и се слагаме в обувките на точната ни аудитория. Защото няма смисъл да рекламираме този проблем, примерно на жени, които ходят всяка седмица в салона за маникюр, които си слагат ежедневно маски за ръце и ръцете им са уникално мекички. Не, на нас не трябва аудитория, която е с напукани длани. Как ще намерим тази аудитория? Ами точно така, като кажем какъв проблем имаме и съответно като човека, който пуска мета рекламите, си свърши работа. След като сме казали проблемът и решението, преминаваме към интродукция или представяне на продукта по кратък начин. Хубаво е видеята да са наистина кратки, да не надвишават 40-45 секунди, защото много трудно се задържа вниманието за толкова време. Най-добре е да са до 30 секунди, 20 нещо. Аз съм забелязала, че работят най-добре, тъй като за 15 секунди, колкото мета дава, че е оптимално. Намирам малко трудно да кажеш абсолютно всичко, което имаш да кажеш за продукта, но пък ако примерно си ти поръчали пакет,
от видеа, примерно 10 видеа, не е никакъв проблем да направиш някои от видеята по 15 секунди и да не даваш чак толкова много информация, защото щом брандът ти е поръчал толкова много видеа, той иска разнообразие и иска да има много креативи за рекламите си. Когато представяш продукта, казваш главните му характеристики, казваш абсолютно всичко, което е важно за него и казваш всичко, което брандът те е помолил да кажеш. Като винаги, когато аз комуникирам с брандове, преди да им създам съдържанието, ги питам има ли някакви специфики и особености, които искате да споделя в видеото. И много често всъщност отговорът е да, защото всеки собственик на бизнес си има нещо лично към продукта и има неща, които намира специални за бизнеса си, иска да бъдат споменати в тези видеа, иска другите хора да ги видят. Главно ми казват за промоции, които текат в момента, за това какво отличава този бранд от конкуренцията, за всички плюсове, които трябва да се споменат и за уникални оферти, които имат. Много е полезно, ако този продукт има характеристики, които го отличават от конкуренцията. И всъщност препоръчвам на всички, когато се свързвате с брандове, да питате има ли някакви характеристики, които отличават продукта от конкуренцията, за да може да ги споменете в видеото и да докарате още повече продажби и хората, аудиторията да избере вас вместо вашата конкуренция. В видеото е хубаво да има и social proof. В случая social proof сте вие сте общността, която е пробвала продукта, която е останала доволна, която е решила да направи UGC видео. Или social proof може да бъде вече, ако бранда ви моля да вкарате дадено ревю от клиент и да кажете този продукт ми помогна по ето този си начин, както помогна и на Емили, която имаше проблем с еди какво си. И слагате примерно параграф, който Емили е написала, как продуктът е помогнал или видео, което тя е направила. Да, може да интегрирате и чуждо видео във вашето видео, но всичко си е до креативност и всичко си е до това как вие решите да го структурирате. И на последно място е най-важно видеото ви да има call to action, тъй като две от нещата, които споменах тук, social proof и unique selling points, не са задължителни, защото може да ги няма. Докато call to action винаги трябва да има в края на видеото, може да има няколко пъти във видеото call to action, стига да изглежда естествено и да изглежда все едно наистина искате да препоръчате този продукт на аудиторията. Следва се тази структура за видеята и за кадрите, които сте направили с продуктите от вкъщи. Ако нямате никаква идея какво да казвате във видеята си, просто молите ChatGPT да ви направи един скрипт, но наистина тези видеа се правят изключително лесно. Вече имате кадри за портфолио, отивате и си правите портфолио. Как се случва това? Влизате в Canva и търсите Website Portfolio Templates, като ви излизат страшно много темплейти. Избирате си един темплейт, който ви харесва, само искам да вметна, че Canva и CapCut имат и безплатна и платена версия. Вие сами може да изберете коя версия да ползвате. Естествено, платените версии първо, че са ефтини, второ, че имат изключително много плюсове, но както прецените вие за начало. Темплейтите в CapCut просто са drag and drop. Така че си избирате темплейта, влизате, персонализирате си го изцяло. Много е важно в портфолиото си да си включите вашия вайб, така да кажа, да опитате да вкарате възможно най-голяма част от себе си вътре, вашите любими цветове, вашата естетика. Какво харесвате да виждате в ежедневието си? Това всичко го вкарайте и в видеята, защото си личи, когато има автентичност. Сега някои от видеята, които правите с продукти от вкъщи, които сте намерили, може да бъдат различни, може да бъдат абсолютно всякакъв тип. Аз ги изброих преди малко. Просто гледайте да си направите такъв тип портфолио. В момента, в който ще си направили такъв тип портфолио, това не е задължително, но ако искате, може да си създадете социални мрежи и имейл. Имейл е задължително всъщност, но социалните мрежи не е задължително да си ги брандирате само към UGC. Може да си използвате и вашия личен профил, но преди да започнете да използвате вашия личен профил за свързване с потенциални клиенти, гледайте да го оптимизирате, да няма вътре простоти, да няма неуместни неща, гледайте да се представите като авторитета и всъщност да изглеждате много добре в този профил. Другия вариант е да си направите отделен профил за UGC, в който директно до името просто си слагате услугата, която предлагате, че е UGC и в самия профил качвате абсолютно всички видеа, които сте правили, качвате видеята, които сте правили с продуктите от вкъщи и казвате услугите, които предлагате. Може дори да започнете да качвате тип информативни видеа, както това видео, но по-кратки в Instagram, като рилсчета. Защо ви го казвам това за Instagram? Защото това ще е една от главните платформи, от които може да почнете да аутричвате и да затваряте клиенти. Outreach какво е? Това е да се свързваш с хора, които не те познават, бизнеси, които не те познават, в която си ниша искаш, различни ниши и да им предлагаш да работите заедно. Има си много специфичен начин за Outreach,
Не всичко работи, но с времето и това умение трябва да задобрее. Може да гледате така доста информативни видеа как се прави, да прочетете. Ако имате някакви въпроси, може да пишете и в коментарите, ще се постарая да отговоря. Но това ни е общо взето последната точка от всичко, което ви трябва, за да започнете с вашия UGC бизнес. Outreach може да се случва в много различни платформи по много различни начини. Моята любима платформа за Outreach, както вече казах, е Instagram. Но може да правите студени обаждания, може да изпращате имейли, може да си направите профили в LinkedIn, Fiverr, Upwork и в тези платформи да си скачвате офертата и портфолиото и хората сами да ви намират. Има просто страшно много варианти. Единственото най-важно нещо е да започнете и консистентно в момента, в който започнете с UGC бизнеса си. Моля ви, не дейте да бавите създаването на тези видеа и създаването на портфолиото си с месеци. Защото докато го бавите това нещо, други хора са на вашето място, правят пари, живеят си живота, получават безплатни продукти, плащат им се да създават съдържание, а вие все още се бавите на портфолиото си. Знам, че е изключително трудно да започнеш нещо и да останеш консистентен в това нещо, когато не си вложил нито 1 лев. Причината аз да остана консистентна е, че аз съм вложила 1000 левове в курсове и просто ще ме яд изключително много, ако тези пари изгорят. В случая говорим как може да започнете UGC веднага, без никакъв опит, без никаква инвестиция, почти. Но ако сте решили, аз вярвам, че следвайки тези стъпки и вършайки работата, можете много бързо и много лесно да започнете да затваряте клиенти. Колко време ще ви отнеме да заснемете и да обработите видеята? Да заснемете видеята ще ви отнеме максимум 1-2 дни. Да ги обработите обаче вече е естествено по-трудно, тъй като аз ви казах, че първото ми видео, което обработих, ми отне 4 часа. Вие си избирате колко видеа искате да са, но аз ви съветвам да са повече от 5 поне. 2-3 дни е напълно оптимално да си обработите видеята и да са готови за качване в портфолиото. Колко време ще ви отнема да създадете портфолиото? Моето аз го направих за 2 часа. Няма 2 часа. Да вземем предвид, че сте напълно начинаещи и не знаете как се прави този тип нещо. Пак 2-3 дни за портфолио. Колко време ни се събира? Горе-долу 1 седмица. За 1 седмица трябва да имате абсолютно всичко готово за започване на UGC бизнес. Социалните мрежи може да си ги направите буквално за 10 минути. Имейла също може да си го направите за 10 минути. Това е моя имейл, който е за UGC колаборации, който аз използвам за да пиша на брандове или брандове да ми пишат на мен. Но може да използвате абсолютно всякакъв друг тип имейл, примерно името ви, .ugc или без точки, каквото прецените. Просто да е нещо, което си ползвате само и единствено за този бизнес. Не да ви е общия имейл, не да е имейл, който е с изключително смешно име и който никой няма да вземе на сериозно. И на последно място може би се чудите каква цена. Ами това варира в зависимост от брандовете, с които работите. Има брандове, които предлагат продукти за 15 лева. Съответно, за да се избият инвестицията в вашето видео, би отнело така доста продажби. Има брандове, чието продукти са обаче 500, 600, 1000, 5000, 10 000 лева. Да не говорим, че и големи брандове като Toyota предлагат скъпи продукти. И колаборацията с тях, естествено, ще бъде доста по-скъпа. И дори да направи една продажба във вашето видео, то вече ще бъде избито. Така че ценоразписа, по който ще работите, във времето ще го изберете, но искам да кажа, че в началото, когато сте си направили портфолиото с продукти от вкъщи, започвате да аутричвате към брандове. Те ще ви предлагат или вие сами може да им предлагате безплатни колаборации. Само в замяна на изпращане на техния продукт. Примерно се свързвате с бранд за козметика, казвате, ще ви направя безплатно видео. Няма почти никой бранд, който иска да се развива, който да откаже на такава оферта. Те просто се изпращат продукта без никакви усложнения, вие им давате видеото, те са доволни, вие сте доволни, всичко е точно, портфолиото ви се разраства и най-важното, когато правите такива безплатни колаборации, искайте ревюта. Питайте ги дали ви харесва. Когато те ви кажат не ми харесва ужасно, ама не се жегвайте, не спирайте да правите това, което правите, а всъщност се учете, защото тези отзиви, които получавате от брандовете, когато са негативни, това ви е безплатно менторство. Буквално безплатно някой ви казва какво трябва да си оправите в видеята, за да бъдете успешни. Взимайте всички съвети, които имате. Не бъдете нагли, не бъдете толкова материални и не искайте да ви се плаща, когато всъщност нямате умението да дадете точно това, което хората искат. Въпреки че сте си изградили портфолиото, е хубаво да имате така опит с работене с истински брандове, с които сте се свързали, за да може да започнете да взимате и пари. Искам да ви кажа, че първият клиент, който затворих, беше естествено за безплатно видео. Направих им безплатното видео и това се превърна в най-лоялния ми, най-високо плащащ клиент, с който работя и до ден днешен. Така че не подценявайте безплатните колаборации, ами
ги виждайте като възможност. То не се натрупате с работа, с хора, които ви плащат, тогава може да спрете с безплатните колаборации, защото е губене на пари. Вече знаете всичко, което ви е необходимо да започнете UGC бизнес в 2025 година, така че мисля, че нямате други оправдания да не действате. Този бизнес модел е, както казах, доста устойчив и дълго време ще се търсят тези видеа и може да се монетизира по много други различни начини, за които ще говоря в бъдеще. Като ако имате каквито и да са въпроси, ще отговоря в коментарите. Надявам се това видео да ви е било полезно. Може да ме последвате за още полезно съдържание и ви благодаря, че останахте до края. Чао, чао!